тука, Боре! Направо! Обратно, а така. Сега ще стане работа вече. Ляв. Не тука. Боре, още Пусти я покажи, Боре. Стига. Отей тука пробай. Право го връща. Дай го натам, бе. Дай всички така с кай вземе, бе. Ляво. Ляв, Боре, ляв. Ляв. Още ляв. Ляв, бе! Остави го, той знае, бе. Той знае ляв и дясен, не бе. Той не знае това ляво къде. Стига, бе, стига, бе. Дядо, най лесно. Таче! Виж азбука, виж азбука. Азбука, виж. Я броната от миналия път от дърветата.